А месец октомври Залевски започна с поражение у дома от Лудогорец и равенство с вечния съперник в червено, след което последва и паузата. Заради изстрелваните ракети по посока противниковите сектори в двубола срещу ЦСКА. Глоба от над 15 000 бе наложена върху сините и затварянето на сектор Б за днешното домакинство срещу Черно море. С около 1000 лева по-малко пък бяха глобени червените. Възможно за хората на Николай Костов. Подаване в наказателното поле. Или пък Едгар Пашеко ще бъде титуляр. Е втория вариант. В крайна сметка се оказва работещ за Илян Илиев на фона на контузията на Александър Василев. Моряците тук могат да предизвикат сами за себе си сериозни главоболия. Владко Друбаров с жълт картон от по-близък план. В средата на първата част гостите ще останат с човек по-малко на терена. Такива ще бъдат шансовете за Черно море. И в крайна сметка след това центриране се стига и до точен удар към вратата на Николай Михайлов. Отразен обаче без особени колебания от страна на капитана на домакините. Още една възможност за Левски, която не бе използвана. Известни колебания от Джереми Петрис, Брено Тейшейра. Качели нарушение, което вероятно ще бъде гарнирано и с жълт картон за Петрис, точно така. Това неточно подаване на Хосе Кордоба, струва ми се, слага край на опитите на сините да стигнат до аванс в резултата в течение на първата част. Нулево равенство между Левски и Черно море. Гостите се състои в включването на Рикардиньо в игра за сметка на Асими Фадига. Без промени в лагера на гостите. На хората на Илян Илиев обаче едно безспорно, почти безупречно представяне в отбрана през първата част. Как обаче ще се развие втората? Започва доста по-активно за домакините. Рикардиньо с изстрел, който бе отразен. Иначе не за пръв път като цяло. Дори през този сезон на Левски с петима бразилци на игрището. Това се случи за пръв път в течение на гостуването в Бершева срещу Апоел. Когато Николай Костов заложи едновременно от първата минута на Цунами, Уелтън, Роналдо, Дарлан и Рикардиньо. Знаете обаче, че доста по-различни са правилата в европейските клубни турнири, тук в българския шампионат. Ситуацията е малко по-деликатна. Изстрел на Джават Елджемели от дистанция. Изстрел от дистанция! Изключително изпълнение! Левски побежда! Как обаче се стигна до това? Едно подаване към Джават Елджемели. Изстрел по диагонала. Рекуширала в напречната града. Но и струва ми се не най-убедителната намеса от страна на Иван Дюгеров. Хванат ли бе в крачка? Не бе ли подготвен за това изпълнение на Джават Елджемели? Трудно можем да знаем в момента. Дарлан, въпросът е късо ли ще бъде то към Елджемели или директно центриране в наказателното поле. Второто, не, по-скоро трето, ата на Иван Дюгеров. Насвид. Като на шега, тук Виктор Попов премина през няколко футболисти на Левски, Брено Тейшейра. Келиан Вандер Кап срещу него, стреля Брено Тейшейра над вратата. При оставащи 15 минути разлика от само едно попадение, ами предстои да разберем в този четвърт час футбол, който остава до края на срещата. Едно е сигурно, варненци не са се предали и в никакъв случай няма да позволят да вземат позицията на отбор, който е преклонил глава. Може ли това обаче да им коства второ попадение във вратата им? Иван Дюгеров с ключова намеса, която не позволява на Уелтън. Сам срещу двама футболисти бе оставен Живко Атанасов. Лесна задача се оказа това за Уелтън и Цунами. За първия конкретно по-трудно се оказа в последствие да преодолее Иван Дюгеров. Черно море оцеля тук благодарение. С
сигурност еднакъв критерий, който демонстрира в подобни ситуации главния арбитър. Хосе Кордова тук обаче е нарушил правилата, очевидно ударил в лицето с ръката си свой съперник, заради което получава и жълт картон. То малко са тимовете, над които той е триумфирал по-често от моряците. Единствено Металург за Порожие, Ворскла Полтава и Мариупол, над които печели. Даване в наказателното поле. Удар с глава, Николай Михайлов със сигурни ръце. Миг по-рано бе маркирано и нарушение. След червения картон на Владко Друбаров. И така, Джават Елджемили, героя за Левски в днешната вечер.